Днес ще ви разкажа за великата българска актриса, добре позната на поколението на средна възраст и малко по-големите, Реда Тасева. Реда Тасева и нейната скандална любов с трима мъже. Талантлива, красива, чаровна, ексцентрична, атрактивна, скандална и влюбчива. Който и епитет да се използва за Реда Тасева, все ще е верен. Житейският ти път е заплетен любовен спектакъл, в който тя е ту в ролята на жената с разбито сърце, ту в ролята на разбивачка на мъжки сърца. Известната българска актриса е родена преди 100 години на 22 август 1926 година във Видин. Рожденото й име е Виолета, но тя избира за свой артистичен псевдоним името Реда, вдъхновена от мита за Реда, спартанската царица, в която Зевс, поразен от красотата й, се влюбва. Той и се явява в образа на лебед и я обладава, а вечерта тя преспива с съпруга си, в резултат на което родила две двойки близнаци. Едната двойка полубогове, а другата смъртни. През целия си живот Реда остава отдадена на театъра и никога не изневерява на сцената. 10 дни преди смъртта й, вече тежко болна от рак, тя играе за последно в спектакъла "Няма да платим" и публиката дори не разбира, че това й коства адска болка. Реда Тасева умира на 4 юли 1989 година. Преди 2 години на родната й къща в малкото градче Дунавци, на 10 километра от Видин, бе поставена паметна плоча, като инициативата за това бе на Емил Йорданов, а тя бе осъществена с съдействието на известния видински дисководещ Васко Громков и на Юрий Петров от гражданско движение "Аз обичам Видин". Тя не е много дълго време живяла тук, затова и не е била популярна. Тя е от ранга на най-великите ни артисти, с най-вероятно ще станат за всички времена. Това са Апостол Карамитов, почвам по-назад, Георги Парцалев, Георги Калянчев, Стоянка Мутафова, Невена Коканова, Леда Тасева и да не пропусна и други, нали? Повечето от тях вече са покойници, нали, лека им пръст, но те са ни оставили много филми, телевизионни участия и са хората на културата и изкуството в България и трябва да ги помним. Още като дете Реда Тасева заминава за София със семейството си, където се запознава с Жана Стоянович, която става нейната най-близка приятелка. В едно интервю Жана разказва следното. Сега ще ви го прочета. Като деца много ходехме на кънки на езерото Ариана. Живееше на 2 крачки от нас на Толбухин 32. Тя е с 2 години по-голяма от мен. По това време аз съм на 8, а Реда е на 10 години. Прибирахме се заедно от кънки и така се сприятелихме. Аз бях замаяна от Реда, страшно я харесвах, тя мен също. И един ден се връщаме от кънки и Реда ме пита: какво работи баща ти? За да е по-така, казала съм била: моя баща работи генерален директор на една много голяма тютюнева фабрика. А твоя? Мълчание кратко и ми каза много гордо: моя баща е директор на гора. Родителите на Жана много се смяли, когато им казала какво е работил бащата на Реда, а самата Жана много се обидила заради смеха им. Жана Стоянович много добре познава и всичките любовни перипетии на Реда Тасева. Като ученичка тя се влюбва в Йордан Цанков, който е племенник на професор Александър Цанков, министър-председател и главен идеолог на терора в страната след потушаването на септемврийското въстание, който остава в историята и с името Кръволока.
Жана Стоянович разказва за тази връзка следното. Леда беше 12-ти клас, когато се запозна и влюби в Дачо Цанков, който и стана първия мъж. Ама как се влюби? Безпаметно. И мисля, че Дачо е човекът, който маркира целия й живот. Защото той я измъчи страхотно. Беше много красив, но в нестандартния смисъл на думата. Духовит до нема и къде, интелигентен до нема и къде. Беше син на Тодор Цанков, брат на Александър Цанков. Преследван, разбира се, страхотно. Но го назначиха шофьор в американската мисия. И като му тръгна на Дачо, понеже и очарователен до нема и къде, а женкар, но Леда до такава степен беше влюбена в него, че търпеше всичко, разказва Жана Стоянович. Дума не даваше да се издума срещу него. И гаснеше от любов. Майка й беше в ужас. Първо, защото те бяха ужасно преследвани и много се страхуваше да не се случи нещо с Леда. А и вече беше събрала сведения, че Дачо е голям женкар и че Леда е нещастна. И до такава степен беше против тази връзка, че я изпъди. Леда беше свършила гимназия и отиде да живее у една оперна певица, Мара Хинова. Много интересна жена. И заживя при нея в една стаичка под наем. Дачо плащаше стаята. Тогава той имаше възможности, американците плащаха добре и носеше шоколад, портокали, но си гледаше кефа, както си знаеше. Обаче тя не го оставяше. То беше патетична любов, казва Жана Стоянович. Дачо беше достатъчно интелигентен, за да разбере всичко. Но накрая се ожени за Леда и майка й, въпреки че беше много против този брак, ги прибра. И не минаха 3-4 месеца и арестуваха Дачо. Първо го изселиха на язовир Копринка. В една стаичка живееха и тя беше толкова щастлива, защото на язовир Копринка той беше само за нея. Но имаха някакъв воятелен чичо, голям комунист, и с негова помощ върнаха Дачо. Но не мина половин година, отново ги изселиха. Отидоха във Видин, имаха стая при братовчетка на Леда, откъдето е тя. За Дачо, разбира се, нямаше никаква работа, затова Леда започна да работи и всъщност тя го хранеше. И не минаха 2-3 месеца, Леда се връща от работа и хваща Дачо с братовчетка си в леглото. Тогава нямаше така телефони и затова отишла до пощата и ми звъни, ама не е на себе си. Идвам си завинаги, спасявай ме, моля те, спасявай ме, ще умра. Толкова го обичаше този Дачо. Малко след това Жана насочва Леда да кандидатства в Витис, за да са заедно, а след това урежда и първата й роля във филма «Утро над родината», посветен на бригадирското движение. Ролята на самата Жана Стоянович впоследствие отпада, но остава песента в нейно изпълнение хармонико свири, която по-възрастните със сигурност помнят. В снимките на филма като студенти участват Любчо Кабакджиев, Апостол Карамитев, Георги Калоянчев, Нейчо Попов, Йордан Матев, но Леда Тасева се влюбва в режисьора Стефан Сърчаджиев. И отново ще цитирам спомените на Жана Стоянович, която така доста цветущо описва какво се случва между приятелката и Леда и между Сърчо, както тя го нарича. И Леда забърса Сърчо. Тогава тя беше в черно отчаяние. Дачо дойде чак на киноцентъра да я моли за прошка, но не. Намъчи се, злобата й беше неистова и се разведе с него. И лека по лека Леда започна да върти опашка със Сърчо. А Сърчо с 3 жена, женен за Анчето в Еденхехт. Голяма фирма, голямо нещо. Обаче така се влюби в Леда, ама тя си беше за влюбване, страхотна жена. Женствена до нема и къде, грацилна, с тънки глезени, изящна, толкова красиво танцуваше. При Леда няма празно, казва Жана. Да се е прицелила в някого и да не го забърше, абсурд, забрави. Беше страхотна жена и така го увъртови този Сърчо. Свърши се с филма, но продължиха те връзката си с страхотна сила. Леда се яви в театралната академия,
Беше толкова артистична, приеха я и накрая стана скандала. Ани Сърчаджиева разбра за връзката. Отношенията се усложниха до толкова, че Веда успя да се озлоби и ми каза: ето сега ти казвам, Жано, аз ще го разведа. И го разведе. Тя не знае какво прави, си казвахме ние. Беше страхотен скандал. Толкова мразеха Веда заради това. Сърчаджиев напуска семейството и трите си деца и двамата с Веда се женят, като той е с 14 години по-възрастен от нея. Любовта между преподавател и неговата студентка се коментира в цялата артистична гилдия, но след като се дипломира, Веда Тасева е разпределена в Старозагорския театър, където играе само един сезон и се връща в София, където през 1957 година съпругът ѝ Стефан Сърчаджиев има тежката задача да сформира екип за създаващия се по това време сатиричен театър и да го оглави. Естествено, Веда влиза в този екип, като назначаването й предизвиква отново голям скандал. Актрисата е обвинена, че не може да играе комични роли и няма място в сатиричния театър, но на практика скандалът е разрешен на следващата 1958 година, доста радикално, като Сърчаджиев се мести в Народния театър, а Веда Тасева отива в Бургаския театър. Но, както се казва, всяко действие има своите последици и предизвиква съответната реакция и човека, който е постъпил некрасиво, разбил е чуждо семейство, сам се озовава понякога в тази ситуация. Докато снима филма Хитър Петър, Стефан Сърчаджиев се влюбва в младата и красива Анастасия Бакърджиева и се стига до развод с Веда, за да се ожени за новата си изгора. Според друга версия обаче, разделата настъпва след като Веда се залюбва с 8 години по-младия Иван Андонов. Добре познатия актьор, режисьор и в последните години от живота си художник. От брака с него се ражда и единствената й дъщеря, като и този брак завършва с развод, като Иван Андонов се жени за Люба Маричкова, сестрата на Кирил Маричков от Щурците, а Веда повече не се омъжва, но има авантюри с известни имена от артистичните среди. От началото на 60-те години Веда Тасева става една от най-сниманите актриси в телевизионния театър. Като безспорният нейн връх е постановката на Хачо Бояджиев Харолд и Мод, където тя изпълнява ролята на Мод. Веда Тасева получава редица признания за заслугите си като актриса. Наградена е през 1980 година с награда за най-добра женска роля за ролята на Венера от филма Прозорецът. През същата година получава и наградата за най-добра женска роля за ролята на Аномалия от пиесата Човекоядката. През 1986 година получава орден Кирил и Методий първа степен. През 1987 година получава званието Заслужил артист. Тя е контрольорка във филма Да обичаш на инат, в който произнася един монолог, който сякаш е ремейк на преживяното от нея през годините. И накрая ще завършим нашия кратък спомен за Веда Тасева, видян през очите на нейната най-добра приятелка Жанна Стоянович, с откъса от филма Да обичаш на инат, в който Веда изпълнява ролята на контрольорката. Контрола.
Kurwa. Kurwiczkie. Ще ме запомниш, мене, копеле мръсно. Ще ме запомниш ти, мене, копеле!